Добър вечер, уважаеми зрители. Започва предаването едно към едно, където една от основните теми ще бъде представянето на Левски. Днес сините успяха преди минути да победят Ботев Пловдив с гол, буквално в последната минута на добавеното 3-минутно продължение от главния съдия. Всеки момент очакваме и директна връзка от стадион Георги Аспарухов, за да чуем и първи този ви след тази среща. Ботев Пловдив поведе в резултата, Левски обаче стигна до изравнително попадение и до късен победен гол. Както казах, след минутки очакваме и директна връзка от стадион Георги Аспарухов. Междувременно, вие зрители ще можете да се включвате тук в нашето студио, в нашия ефир, за да коментирате всичко, което ви вълнува. Разбира се, акцента днес е Левски Ботев Пловдив, защото това е едно от дербите, един от мачовете по-интересните на днешния ден, от този кръг. Във вчерашния ден на Лудогорец успя да победи ЦСКА. Показахме ви и първи този ви след тази среща. Днес се изиграха още два мача от петия кръг на футболната ни група. Хасково и Локомотив София завършиха при резултат 0-0. При същия резултат завършиха и отборите на Марек и Локомотив Пловдив. Всеки момент ще се включим от стадион Георги Аспарухов, за да можем да чуем какво ще споделят от двата лагера, както от Левски, така и от Ботев Пловдив, ръководители, треньори, футболисти. Всичко най-интересно ще ви предоставим на живо в нашия ефир. По-рано днес, предполагам, мнозина вече от вас следят и знаят, че канал 3 вече излъчва и аматьорски футбол, именно В група. Днес излъчихме среща между Партизан Червен Бряг и Ботев Луковит. Изключително зрелищен матч. 5 гола паднаха. Репортаж съкратен с най-интересните моменти ще ви представим в днешното предаване. Ние продължаваме да изчакваме трасето и продължаваме да изчакваме, разбира се, и вашите обаждания за директна връзка тук в нашето студио. Вече дори имаме първи зрител на телефонната линия. Нека да го чуем. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. Намалете си звука на телевизора, господине, защото няма как да стане иначе. Аз съм Лоескар и искам да само Лоески и Тодор Басков да изчезне от Лоески. Левски днес победи. Доволен ли сте от показаното на отбора? Да. Добре, да, благодаря. Доволен съм, да. Нещо друго желаете ли да споделите с това? Да, идем. Казах ви, намалете звука на телевизора, защото така няма как да се получи нормална връзка. Всеки път го повтарям и отново ще го кажа. Когато звъните в ефира, просто звука идва със закъснение във вашия телевизионен приемник и вие, докато си чувате и слушате вашия глас през вашия телевизор, няма как да осъществим нормална връзка тук в студиото. Затова, както вас, моля и всички останали да си намалят звука на телевизора. Имаме друг наш зрител, дано да го е сторил. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Аз съм също привърженик на Левски, но ми се струва, че Гонзо за пореден път доказа, че въпреки аз страшно се възхищавам от него, изключително мъжко момче, честен човек, но като треньор е много слаб. Отчаиващо слаб. Ако беше един сравнително така добър треньор, той много по-добре ще се направи състава и с лекота ще се набие Ботев Пловдив. Не можеш един играч с такава физическа сила и качества, както е по Хаска, да го пуснеш последните 20 секунди там и каквото не, и това момче да му спасява честа. Час по-скоро трябва Херов да се върне и Херов може би е видял в какво състояние отбора и затова не дойде. Прави чест на момчета, че се бореха истински честно, достойно. Не се прави чест и на Ботев Пловдив, че направиха това, каквото могат, по проста причина, че всички знаем какво е положението при тях. Деса. Но просто Гонзо, едно възхищавам се винаги като играч. Знам, че е безкрайно честен човек. Безкрайно, но като треньор е много слаб. Това е моето скромно мнение на болен лескар, както съм аз, и Лескар, който гледа повече от 60 години футбол.
Разбираме, господине, не сте единственият човек, който се обаждал тук, поне в нашия ефир, за да споделя това мнение. Предполагам, че не сте единственият, който го мисли. И както вие казахте, Гонзо, убедена съм, както и аз, така и вие предполагам в това, че всъщност милее за този клуб. Вече какви са проблемите в клуба, само те си знаят най-вероятно, защото... Не, това, че вината е и до голяма степен и в Батков, може би основната вина е в Батков или липсата на пари, това е не е тайна за никого, само че Батков... когато можеше да направи нещо, не направи нищо. И сега се прави на велик, след като разбра, че фактически няма нищо от джоба. Да купуваш и да продаваш играчи, да взимаш играчи от кръчмите, от изоставени случайно, на никому не нужни, това какво говори, че цялата селекция е лошо направена, цялата немотията, да го кажа честно. Хора, привърженици на Левски, няма пари, който с който може да помага. Ама не може само да взимаш и да искаш да обявяваш колко пари си дал и колко клуба ти дължи. Това е просто грозно от негова страна. Това е, благодаря ви, успех на Левски. Разбирам ви, благодаря ви аз за това обаждане. Имаме друг зрител на нашата линия. Здравейте, добър вечер. Ало. Ало, добър вечер. Добър вечер. Значи обажда се председател на фенклуба на Марек. Предполагам, че сте били в Дупница. Снимал е вашия екип. Не, господине, днес нямахме никаква техническа възможност. Просто ресурса ни е днес по-скоро ограничен и нямаше как да бъдем в Дупница, за да отразим този двубой. Вие предполагам, можете обаче да ни дадете повече подробности по този начин да информираме нашите зрители с подробности около срещата. Значи, смисъл, самия матч си мина много добре за отбора на Марек, само не знам защо ни отмениха чист гол. Главният съдия отмени чист гол на Марек, което за дупничката общественост е направо престъпление спрямо нашия отбор. За какво го отмени? Какво е станало в тази ситуация? Ако може да ни разкажете, защото знаете, че мачовете този мач специално не е бил с телевизионно излъчване, т.е. Няма хора, които да са гледали реално нито репортаж, нито и минутка от срещата. Ако може да разкажете, след като е станало това, поне да кажете точно как се е развила ситуацията, за да запознаете зрителите, запознаете хората. Значи имаше центриране към наказателното поле на Локомотив Пловдив. Нашия футболист Николай Николов с главата в Карасия. Главният съдия отмени гол. Защо го отмени? Той свирна фаул в нападение на нашия защитник. Целият стадион се чудеше за какво го отмени гол. За какво го отмени? Не ви казвам, не знаем. Чакаме, защото ние тук чакаме. Ако имахте нали репортаж, евентуално от мача... Нямаме право, все още нямаме суплиценции. Както виждате, не излучваме дори по 90 секунди от срещите. Надяваме се, че ще успеем да се добием с такива права и ще успеем да показваме поне по 90 секунди от срещите, както преди правяхме, но към този момент все още нямаме подобни неща. Единственото, което можем да направим е да даваме директно преди и след срещите отзиви, след тези двубои. Разбира се, да разчитаме на такива обаждания като вашите, защото те са ценни за всеки един. Това е нещо, което аз виждам. Адриан Петров е главният съдия, свира този двубой. Това е нещо, което ако отидем на заседание на съдийската комисия, каквото възнамеряваме да направим във връзка и със случая с Ники Йорданов, чието права бяха спрени в срещата за Суперкупата на България между Ботев и Лудогорец. Разбира се, че ще обърнем внимание и на това. Ще попитаме съдийската комисия, разбира се, защо и какво е станало, защото те, когато взимат решения, ги взимат тип от доклад, има съдийски наблюдател, има делегат на срещата, има видео, с което може би разполагат и съответно според оценката, която той е получил, ще се знае всъщност дали правилно или не е бил отменен този гол. Ако не е бил правилно отменен, логично Марек е ощетеният, но
Към този момент такъв е резултата. Нулево равенство, една точка за Марек, една точка за Локомотив Пловдив. Бъдете така добри да... Ало? Да, слушаме. Ако бъдете така добри да го попитате там, съдийската комисия, за какво отмени гола на Марек, ще бъде много хубаво. Аз ви казвам, целият стадион се пита защо го отмени гола. Свият и фаул в нападение, за какво го отмени. Никой нищо не казва, но нищо, ние сме от Марек и... Ще го имаме предвид. Благодаря ви за това обаждане. Ето такива хора говоря. Всеки един може да се обади да каже, това е интересно, не сме могли да присъстваме на срещата, но пък можем да попитаме защо този гол бил отменен или поне да видим каква е оценката на главния съдия след тази среща. Ако имаме следващ зрител, нека да го чуем. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Обаждаме се от Дупница. Марек, славния Марек, дето е. Този съдия трябва да свири на някои селски отбори. Да му дадат едно прасенце. Е така, защото този съдия отмени гол и нашите момчета играха много хубаво, много добре. Те не можеха, въобще Локо Пловдив лежеха по самия стадион. На вратаря трябваше и червен картон, като че ли играе с Байрен Мюнхен, като хване топката, лежи с нея и друг път да не праща такива седи в Дупница, да не става скандали, защото Марек е един хубав, симпатичен отбор. Разбрах ви, господине, ще трябва да ви прекъсна, защото ще чуем всеки момент пресконференцията на старши треньора на Ботев Пловдив Велислав Вуцов. Видях, че тръгна нашата жива връзка, обаче все още не е, може би, напълно възстановена, след като се разпадна. Нека да чуем поредното мнение с варианта, че мога да прекъсна всеки един момент следващия наш зрител. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. Заповядайте. От силен се обаждане. Искам... Слушах доста така коментари тук във връзка с Матио Смарек. Господин, ще ви помоля да... Да, продължете. И така нататък. Искам само да кажа нещо, че хора, които разбират от футбола, останаха далеч от българския футбол. Намалете си звука на телевизора, за да може да се чува нормално. За това ние няма да имаме телевизора, съм го изключил. Аз го чувам. За това няма да има футболи в България. Защото каквито не са футболистите, каквито не са и съдиите, такава не е и публиката. Българският футбол ще се обърне на ръгби. Бутата, дърпата, какво ли не. Искам да ви кажа, че имаме големи футболисти, като Наско Сираков, като Христо Стоичков, като Любослав Пеняк и така нататък. Тие големи футболисти, които разбират от футбол, които разбират от футбол, ние ги отстранихме, махаме ги. Търпим посредствени. Гол, за който беше във Левски, колко пъти става го гонат и така и пак се връща. Ще трябва да ви прекъсна, за да дадем... Просто да дадем път на живата връзка от стадион Георги Спарухов. Нека да чуем Велислав Вуцов, старши треньор на Ботев Пловдив. Смекчителна вина, не е бидна причина, е умората от среда. Все пак не забравяйте, че играхме първо също най-добри отбор, бяхме изключително агресивни и активни, а и 45 минути играхме с 10 човек. Господин Вуцов, има ли решение на футболни с Алекс Порек да ни играе и заради това ли не го пуснахте да е за началото? Значи казаха, че във всички наредби пише, че когато има червен картон до изясняване на ситуацията, няма спират на състезателния права. Такава точка има. Вие имате работа, няма решение? Ами няма решение, имаме становище на футболния съюз. Макар и неофициално, до следващото заседание, когато се гледа решението за този матч, мисля, че ще е вторник, бехме информирани Алекс Колев да ни играе.
Сега, ако го бяхме пуснали, щеше да има, знаете ли, представете си мача да завърши един-един, какви казуси и какви дилеми щеше да бъде. Не искам, аз го казах и през седмица, не искам да влизаме във войни и в полемики с който иде. Господин Гуцев, не ви ли омръзна да играете мачове без публика? И какво да направим? Какво зависи от нас? Питам ви, дали... Това и не е приятно. Влияе, как да ни влияе? Влияе, при всяко положение влияе. Какво да направим? Не го искаме. Надяваме се, че вече следващия мач, домакински, нашия най-верен и най-силен 12-ти играч в публиката, ще бъде до нас и ще ни помогне в тия тежки моменти. Явно, че нашия отбор се нуждае от тази публика, нуждае се от някаква допълнителна помощ. По простата причина, аз ви го казах. Не искам да се повтарям 200 пъти. 16 човека са излезли от началото на сезона, от тези, които започнаха подготовката. 16. Както искате, така ги броите. Казвате, че двама футболисти трябва да добро са отказали. За какви футболисти става дума и на какви постове? Като са отказали, какво да ги коментираме? Мисля, не сте издавали някаква тайна или там? Защитници. Защитници. Ясно, че виждате, че и днеска започнахме. Росен Колев сбърка миналия матч. Идеята беше да го запазиме. Видяхме, че през първото по време постройката с промяната с Гамаков в централна линия не се оказа добра. И пренастроихме целият отбор на по времето. Мисля, че в дефанзивен план през второто по време, независимо, че получихме двата гола, бяхме по-организирани. Получихме гола, пак казвам, след идиотски грешки, които аз лично нямам обяснение. Ще си ги коментираме в съвлекаването, не е момента тук да ги коментирам пред вас. Няма да го направя. Чухме мнението на старши треньора на Ботев Пловдив Велислав Вуцов. Неприятна загуба определено, която идва в последните минути на срещата. Както казах и по-рано, Луис Педро в 93-та минута, последните секунди от изтичащото вече 3-минутно добавено време, Луис Педро успя да отбележи гол след центриране на Роман Прохаска от дясно. Цветелин Чунчуков 18-та минута откри за пловдивчани, а Владимир Гаджев през второто по време, 5 минути след началото на второто по време, с един далечен изстрел успя да стигне до равенството. Луис Педро пък донеси 3 точки на Левски. Докато чакаме и старши треньора на Левски Георги Иванов Гонзо, нека да чуем още едно зрителско мнение. Добър вечер. Добър вечер. Ало. Заповядайте, вие сте. Значи искам да кажа, господин Батков няма никаква вина абсолютно за това положение, което е Левски. Значи вината, ако има такава вина, тя е, които са под него. Господин Батков е един великолепен ръководител и трябва да бъде в Левски. Жената изобщо не трябва да я търпят при него. Той е учтив, почтен човек. Това е едно. Съдята днеска не даде две дуски за Левски и от трите застади двете не бяха застади на Педро. Ще трябва да ви прекъсна, за да чуем мнението на футболист на Ботев Пловдив Мариан Огнянов. Нека да го чуем. Пак последната минута. В сряда така паднахме в твърда в 86-та минута, когато Дани Марцелин вкара. Неприятно е да загубиш последните минути. Обаче ние като че прекалено рано така се прибрахме и като че речахме Левски да играят и да вкарат гол. Имах много удари. Трябва да си вземем пулки от този матч, за да може да си оправим играта. Защо играхте така по-прибрано? Имаш такива указания или просто така се случи? Нямаше такива указания. Спортмен имаше и голяма доза умора в отбора след първото по време. Може би това. Липсва ли неопитност на този млад отбор? Сигурно. Сега, примерно, имаше една минута, можеше да задържиме топката. Това говори за неопитност, спортмен. Както и да е, всички сме виновни за това, че не можахме да издържим. Поне за точките. Този мач като че ли щеше да е друг, ако имаше и публика по трибуните? Сигурно щеше да е много по-добре, да. Поне за нас, защото ние вече на четвърти мач си мисля, не съм ги правил, четвърти мач играем без публика, което е жалко. Можеше... Губите втори пореден мач след като водите на полувремето, какво не ви достигна днес? Ами, може би това е неопитност, умора, има доста неща, трябва да подобряваме доста неща. Така че... Ще говорим, сега имаме дълга седмица. Можеше да си футболист на Левски, доколкото се знае, те искаха. Защо избра да останеш Ботев? Аз казах и преди това, смисъл да не се връщаме назад или поне един месец назад, така че
Иска да помагам, искам да помогна на Ботев. Не искам да съм първия, който си тръгва от клуба в тежка ситуация, така че това е основното. Успех. Чухте. Това беше футболистът на Ботев Пловдив Мариан Огнянов, който, разбира се, преди време носеше и фланелката на Левски. Не иска той да предава отбора и до някъде можем да го похвалим за тази негова постъпка след сътресенията в Ботев Пловдив. Разбира се, че никак не е приятно футболистите така да си тръгват. Аз виждам, че нашата камера вече се настанява в залата за пресконференции. Имаме и зрител, който е на телефонната ни линия. Не знам обаче дали всеки момент ще седне Георги Иванов Гонзо. Затова ще дам думата на зрителя. С условие, разбира се, че може да бъде прекъсан, защото няма как, ако се случи нещо и стигнем до и получим някой събеседник пред нашата камера. Здравейте! Здравейте! Само накратко няколко думи. Значи тази победа лъже много. Левски не трябва да решава мача в 93-та минута. Не трябва да мъчиме тази топка, все едно е някакво огромно кожено кълбо 2 на 2 метра, от което излиза огън. Тази топка трябва да се играе по-бързо с нея. Ужасна игра в центъра, пълен хаос, никой не знае за какво е на терена. Прохаска ти прави силен матч с Локо София, ти го забиваш на пейката и пускаш това недоразумение, бедоя. Изобщо положението е много, много, много критично. И тази победа не трябва да ни залъгва, трябва много работа и в Ловеч. Надявам се с публиката да биеме там, защото да знам, само името ни остана. Днес наистина стадион Георги Спарухов остана с празни трибуни заради наказанието, което получи Левски пред на затворни врата да се играе тази среща. Не знам вие дали сте от София, дали посещавате мачовете, но предполагам, че ако наистина го правите, не ви е било приятно да стоите в страни и да гледате мач по телевизията, не на стадиона. Разбира се, това убива футбола, когато няма фенове. Естествено, че нашето място е на стадиона на истинските фенове. Но ако се случват неща, които така застрашават човешки живот, както беше Стара Загора, напълно нормално да има някакви наказания. Смятам обаче, че да е без публика не е най-удачното решение. Наказанието без публика, дисциплинарната комисия го замени, за да не бъде лишен отбора от домакинство. По принцип тази заменка се прави според едни точки в правилника, които съществуват и реално наказанието всъщност е лишавано от домакинство, но според дадени условия наказанието всъщност може да бъде заменено с игра пред празни трибуни, за да не се налага отбора да търси място, където да играе, защото не всеки отбор реално има възможността след като му бъде наложено наказание, лишаване от домакинство, да намери друг стадион, където да проведе своето домакинство. Имаме още един зрител. В очакване сме все още на старещ треньор на Левски Георги Иванов. Нека да го чуем. Добър вечер. Добър вечер. Ще ви помоля да изчакате така на линия, ако не да се обадите след малко, защото Георги Иванов вече ще вземе своето място в залата за пресконференции. Нека да се насочим към Герена. Добър вечер на всички. Добре дошли на пресконференцията след края на мача между Левски и Ботев Пловдив. Спортният директор на сините Георги Иванов ще каже своето мнение за мача и след това ще ви дадем думата и за вашите въпроси. Като мнение е, че Левски изигра един добър мач. Съжалявам, че така през първото полено може да анализираме ситуациите, които имахме. Но на крайна сметка победата е заслужена, независимо, че видео последните минути. Въпроси? Това е спорта. Господин Иванов, като че ли хайде да не е целен от първото по време, най-силното на Левски в началото на шампионата, но за малко неумението пред Гордина се полутава по това купно пуснатите положения, като в крайна сметка може би да е по-стъпо. Само през първото време изпуснахме положение, дори без второто. Ще така, след загубата от Бероя се наслужи напрежение в нашия отбор. Най-важното в футболистите са спокойни. Те могат да играят футбол, да дадат всичко от себе си. Това, което днеска видяхме, да играят бързо с топката, да атакуваме по фланговете. Това, което така в предните мачове не го виждахме толкова често. Смятам, че нашия отбор се нуждае от време и спокойствие, за да може да показва истинското си лице. Други въпроси? Само от време и спокойствие и от нови футболисти, например, в Астака.
тези дни, днес, утре или други ден, ще дойде нов футболист, който ще бъде нападател. Нормално селекцията, това ще бъде с Валерий Божинов, ако подпише договор. Така ще се разделим с него и ще приличим друг ден на другото място. Спортал? Не? Окей. БНТ. Господин Иванов, в сравнение с мача с Белград днес създадохте много повече голови изложения, които играхте играта, но все нещо не достигаше, за да топката влезе, трябваше гаджета да стреля от далеч. На какво давате толкова много пропуски? И това беше това въпрос на въпрос. Владо, ти си спортал. Този нов футболист, българ или е чужденец? Чужденец. И евентуално, ако Валерий Божинов не подпише договор, този чужденец ще дойде ли със сигурност? Да. Вижте, имаме нужда от футболистите в атака. Смятам, че за да имаме опции да сменяме, може да сменяме схемата и да бъде малко по-разнообразен, не трябва още хора, които да така да дигнат нивото на отбора. По всички положения, чакаме много работа, имаме още върху какво да работим. Смятам, че днес изиграхме един добър матч, но тези футболисти могат много повече. И се надявам вече с тази победа и така самочувствието, което ще натрупат в времето и спокойствието, което ще им даде, да показваме още по-добри игри и да бъдем фактор в първенството. Ние така направихме един отбор в движение, много бързо време събрахме много футболисти. Може би и някъде сме сбъркали, но като цяло смятам, че нашия отбор има класата да се бори за нещо в това първенство. Господин Иванов, днес бяхте за вложени на система 4-3-3, която даде резултат, освен головете и положенията. Значи ли, че Левски ще продължи в тази система? Напротив, днес играхме 4-4-2 в ромб с двама нападатели, Домовчийски и Уиспедо. Предвид футболисти, които имаме, днес преценихме, че това е най-правилната система, за да играем на тази схема и смятам, че се получи. В следващите мачове спрямо противника ще преценяваме в каква схема ще играем, за да можем да бъдем така, да може да изнадваме отборите и нашите футболисти да се чувстват добре в нея. Дарик Радев. Господин Иванов, в презенто на Сашо Любенов еднократен акт ли е и че какви са проблемите на Нуновски, за да не пази вече четвърти пореден матч? Така сме преценили да пази Сашо Любенов. Аз смятам, че трябва да даваме път на младите. Днеска един от футболистите, които така се представи силно, смятам, че целият отбор се представи силно, беше Мики Орачев. И Сашо Любенов заслужава шанса, примерно, който има с представянето си през това, което беше на Европейското първенство и по време на тренировките. Така че, който се труди, той ще получава шанс. За мен е без значение кой как се казва, без значение името, статута му на звезда, от вас, медиите. За мен няма звезди, за мен всички са равни. Искам футболисти се раздават както на тренировките, така и на мачовете. Който показва, той ще получи шанс. Нов спорт. Господин Иванов, каква е причината за освобождаването на Радослав Димитров? Радослав Димитров не може да се наложи в отбора и искаше да играе, но крайна сметка преценихме, че е по-добре да се разделим с него, отколкото да има футболист, който да бъде резерва. Мириан Матч. Потърсите ли заместник на него и освен този нападател, с който споменахте, чакате, ще има ли нови футболисти в Левски до края на трансферния период, на други постове, освен нападели? Това, което ви казах и преди, сигурно вече се повтарям в предните два месеца, ние имаме ограничен бюджет, в който трябва да влизаме и не можем да излезнем от него. Работим с футболисти, които имаме и това е... На тях ще разчитаме и ще направим така, че те да бъдат по-добри и по качествата, да се развиват качествата. Няма да има повече нови футболисти, освен този нападател. Това предизвиква по някакъв начин напускането на Валери Божинов. Все пак още не знаем дали той ще подпише, но в крайна сметка трябва да има позна по тази позиция, да имаме футболист. Но, пак казвам, не можем да си позволим в момента да вземем един футболист повече. Последния въпрос е Павичаров. Въпросният играч в атака се съгласуван ли е с бъдещия треньор, защото ми търни Крохер? Смятам, че Херо ще стане треньор зимата.
Херо също гледа футболисти, Херо също го е гледал, но в момента не съгласувам нищо с Димитър Димитров. Когато дойде времето и стане тренер, нормално ще съгласуваме нещата заедно. Благодаря ви за вниманието, колеги. Приятна вечер. И лека работа. Това беше Георги Иванов Гонзо. Интересна пресконференция. Вече определено имаме новина. В Левски предстои да дойде, освен нов треньор по нова година в лицето на Димитър Димитров Херо. В близките дни се очаква и нов футболист, нападател, който да заменим Валери Божинов. За Валери Божинов излезе информация, че е заминал за Англия, за Лондон, където е много вероятно да подпише договор с Уест Хем, ако премине успешно медицинските прегледи. И явно всичко с Божинов е наред. Ще следим всичко. Очакваме, разбира се, официално потвърждение, както от Левски, така и от лондонския клуб за този трансфер. Ние имаме зрител, докато очакваме още отзиви от стадион Георги Аспарухов. Нека да го чуем. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. Аз съм Левскар, сега гледах матча. Аз съм много доволен, защото тези години се давам шанс на по-младите играчи да играят. Значи матчът беше много равностоен. Ботев вкара със едно положение гола. Ние бяхме много приправени първото полувреме и затова не можахме да вкараме гол. Второто полувреме някакси Гонзо ги нави по-добре играха. Вкараха си положението, момчетата не трябва постоянство и трябва ние феновете да подкрепяме Левски, защото това е Левски, не трябва да има много критики, защото критиките не... и някой до някъде помага, до някъде не помага, но повече подкрепа от всякъде да има от фенове, от журналистите, изобщо всички хора, които обичаме Левски, защото Левски не е за самачка, точно трябва да се помага на всяка цена, защото ние обичаме Левски. Благодаря. И аз благодаря за това обаждане. Аз също съм на мнение, че трябва да подкрепиш любимия си клуб, независимо кой е. В случая вие говорите за вашия любим клуб. Левски също на мнение, че човек, когато обича нещо и когато става въпрос за един футболен клуб, трябва да го обичаш и да го подкрепиш дори в трудните моменти. В Левски ситуацията може да се дискутира до утре. Общо взето няма край тази тема, дето днес поне. След загубата от Берое в Стара Загора, поне тимът успя да постигне една победа, дори и с късен гол. На Гонзо е доволен, ще доведе и нов футболист, ще доведе и нов треньор. Надяваме се, че всичко там ще се изглади, за да Левски да придобие онова лице, което трябва да има. Имаме още един зрител на нашата телефонна линия. Здравейте! Здрасти! Здравей! Искам да поздравя всички лескари в България, съвсем спокойно. Уважавам футбола като цяло. Хората ми казват да не го гледам. Защо? Българския футбол, но аз го гледам, защото ми харесва. Лескар съм с цялото си сърце. Искам да поздравя цяла синя България. Хубава вечер, това беше. Добре, благодаря за това ваше включване. Интересно, защо да не гледате български футбол. Ако искате, защо пък не. Сега имаме събеседник. Ще чуем Антонио Аниете, заедно с неговия преводач. Насочваме се към Гирена. Снимки или интервю? Казваш? Интервю. Как се чувстваш? Вече свикнали с обстановката тук и може би става ли ти по-лесно ден след ден? И нагледаваше с отбора. Си, бъдно, адаптандаме много, но на ново Париз, на ново футбол. Y con respecto a hoy, muy contento, ¿no? por la victoria que hemos conseguido, así en el último minuto, sabe a gloria. Относно днешния матч, много щастлив съм за това, че постигнахме победата. Тя дойде в последната минута, беше много сладко. А относно това, което попитахте, да, свиква малко по малко с начина на играта, с вашия футбол, както и с държавата ви. Смяташ ли, че Левски ще успее да се изкачи в класирането и с тази победа от тук насетне да бъде конкурентен за първите места? Се е компетитиво. Sí, bueno, eso es lo que buscamos, ¿no? Buscamos que... Да, това е което търсим, това е което искам. Buscamos enlazar un par de partidos o tres ganando para coger confianza. Siendo un equipo nuevo es difícil y bueno, y eso precisamente es lo que necesitamos. Трудно се така постига да се сгуби боеспособен, нали, нов отбор. Мисля, че това, което имаме, няколко последователни победи, ще станат нещата. Така,
изненада ли те смяната на Хосе Мурсия, който беше в началото на сезона? Eso son cosas que no son mías, ¿no? Son cosas entre el club y el entrenador y que yo no puedo dar una opinión. Това са неща, които аз така не мога да дам оценка. Това са неща между клуба и треньор. А новият треньор как ти се казва? Треньор Кетел, ти е спортен директор. Sí, Gonzo. Sí, que también es de eso. Sí, para mí es el mejor, para mí es el mejor. Qué voy a decir, un jugador de un entrenador, ¿no? Estamos trabajando bien, me gusta su forma de trabajar. ¿Cómo мога да кажа аз относно треньора? Важното е, че работиме заедно, добре се разбираме и сме в добри отношения. Es una persona seria, que le gusta trabajar y bueno, esperemos que hoy sea el empiezo de unos buenos resultados que nos pongan arriba en la tabla. Сериозен човек, сериозно работиме, цели отбори, мисля, че днес така е началото на серия от победи и на хубави неща, които предстоят. Чухме мнението и на футболистът на Левски Антонио Ниете, един от новодошлите, един от чужденците, които дори Пепе Мурсия доведе. Наставник, който след три кръга беше освободен, след като не записа желаните резултати. На негово място сега е Георги Иванов, който на пресконференцията сега беше представен като спортен директор. Той отиде, разбира се, в Левски като спортен директор, но в случая сега изпълнява и дейността на старши треньор, докато бъде назначен такъв, съвместява явно и двете длъжности, Георги Иванов, Гонзо. Говорихме за случващото се в Левски и ще продължим да го правим, но нека да чуем поредния наш зрител. Добър вечер! Ало, добър вечер, Криси! Здравей го! Знам, че следите третия ешелон, но малко повече подробности, тъй като не са имали възможност всички да гледат днешния матч, те ни беше предан между Бенковски и Септември Тервел. 1-0. 7-0 заслужена победа на домакините. Бих казал и страдана, заслужават аплодисменти всички футболисти на Бенковски, Бяла и техния старш треньор Цветан Ганя, че през целите 90 минути изнесоха един качествен футбол на фона на лошото време през целия ден валя дъжд. Нямаше много зрители, но и тези, които бяха дошли, около 50 зрители, имаха възможност да се насладят на положенията, които създадаха Бенковски Бяла. През първото по време имаха около 4-5 чести положения. Улучиха и градела в 24-та минута. Ивайло Иванов нанесе един силен топлен удар, но топката срещна десният страничен столб и излезе в аут. А в 57-та минута през второто по време за нарушение срещу Димитър Брашнаров на главният съдия от Силистра Димитър Желязков отсъди дъспа, която Георги Ковачев реализира и срещата завърши с 1-0. Коректен матч, бих казал, на вашето внимание само състава на Бенковски бих ти споменал. На вратата Мартин Милонов, капитан на отбора с номер 1, 21 Лилиан Игнатов, 8 Огнян Брайнов, 6 Дамян Дамянов, 16 Ивайло Лазаров, 19 Пламен Божанов, 10 Георги Ковачев, 14 Ивайло Иванов, 15 Трифон Атанасов, заменен 46-та от номер 9 Димитър Брашнаров, 18 Даниел Панаутов, заменен 55-та от Карагьозов. Това е ново момче, сега пристигна в отбора от София на пробив Бяла и веднага взе участие в първи официален мъж, да му пожелаем успешен представен в Северо-Източната Европа с екипа на Бенковски Бяла. И номер 7 Пламен Петров, заменен 68 от Николай Иванов, бих казал коректен матч. На фона на това, което се показва, следващия кръг Бенковски Бяла гостува на тича 19:48 Долни Чифлик. Матчът е на 24 август от 18 часа. Отборът на Септември Тервел във втория кръг среща коравия състав на Калякра Каварна. Старш треньор на Тервел Искрен Пенчев. Пожелах му успех за матча с Каварна. Той от колегиалност пожела на нашия отбор, пък успех на срещата в Тича Долни Чифлик. За тема спорт и за канал 3 от Бяла предаде Иво Нетков.
Благодаря ти, Иво. Доста изчерпателен беше. Да, Канал 3 обръща внимание вече на аматьорския футбол. Излъчваме всеки уикенд по две срещи от две футболните групи. Стараем се да обхванем и четирите, разбира се, за да можем да бъдем почти и навсякъде. Разбира се, с всички тези отбори няма как да излъчваме по повече срещи, но пък смятам, че и това е достатъчно, защото този футбол е истинският футбол. Този футбол е футбол, който трябва всеки един зрител да може да се докосне до него. Там може би се раждат и много таланти, там много млади момчета прохождат. Е интересен като цяло, доста атрактивен. Едни изключителни попадения се случиха и станахме свидетели наистина на много прекрасни голове. Откакто Канал 3 започна да излъчва В група, след малко ще видим поредното такова, когато стигнем до репортажа от Партизан Червен бряг и Ботев Луковит. Наистина днес падна един изключително хубав гол. Партизан успя да победи 4-1. Ще стигнем и до В група. Разбира се, днес се изиграха и срещи и от А група, и от В група. Имаме резултати и таблица класиране, както и от Б група, от втория футболен ешелон. Всичко това сме го подготвили. Сега обаче ще чуем Константин Баждеков, финансовия директор на Левски, който говори непосредствено след срещата. Нека да чуем какво сподели той кратко пред журналистите, които чакаха след двубоя за първите отзиви. Какво мислите за мача, ваши коментар? Ми заслужена победа на Левски. Мисля, че имаше повече положения за Левски. Мисля, че заслужено спечелихме трите точки. Очаквано ли беше втория гол? Очакван ли беше? Ми трябваше доста по-рано. Имахме положения, които можеше да се вкарат повече голове, но тук коментарите ще ги правят специалистите. Господин Баждеков, така горе-долу, какви загуби търпите от това, че се играе матча без публика? Ми от порядъка на 40 до 50 хиляди лева, като махна разходите, които щехме да покрием евентуално при истински матч, ако трябваше да платим за охрана, за полиция, за около 40 хиляди лева минимум щяхме да спечелиме от този матч. Благодаря ви. Чухте каква сума всъщност можеха да спечелят Левски, ако този двубой се беше играл пред пълни трибуни, ако не беше при закрити врата, ако Левски не беше ощетен след случилото се в Стара Загора. Тогава Левски щеше да спечели поне 40 000 лева, като се изключат всички останали разноски, които трябва да бъдат платени за провеждането на този двубой. В крайна сметка матчът се игра на празни трибуни. Левски успя да победи най-малкото, въпреки че трибуните бяха празни, феновете пред телевизорите определено са били щастливи, феновете на Левски имам предвид. Тези на Ботев няма как да бъдат, особено когато получават техния любим отбор получава гол в последните секунди на добавеното време. Трите точки отидат при Левски. Чунчуков откри резултата за пловдивчани. Влади Гаджев изравни и Луис Педро донесе победата. Валери Божинов напуска Левски, по всичко личи. Дали ще отиде наистина в Уест Хем, това остава само да се потвърди официално. Както казах, неофициална информация, че той е в Лондон да кара медицински прегледи. Самия Георги Иванов Гонзо заяви, че ще се разделят с него и също така, че ще доведе нов нападател, чужденец. До няколко дни този трансфер трябва да стане факт. Интересни неща ще продължава да се случват в Левски. Днес се появи информация също така и за още една треньорска смяна в става про за Черно море и за старши треньор Александър Станков. Все още това обаче е непотвърдена информация. В утрешния ден ще се опитаме да се свържем с господин Станков, който предстои да има някакви срещи с ръководството, може би за да избистрят взаимоотношенията си, бъдещите, дали той ще продължи да води отбора. И да се надяваме, че успеем да се свържем с него и ще ви запознаем с това, което се случва в Черно море. Черно море допусна пък загуба от Литекс в петък. Тук в момента може би да видим и таблицата с резултатите, които се получиха в този пети кръг на А-футболната ни група. Тя започна още в петъчния ден. Литекс успя да победи Черно море с 3-0. Славия загуби от Берое като домакин с 0-2. Лудогорец наделя с 2-0 над ЦСКА.
Марек и Локомотив Пловдив е двубой от днешния ден. Той завърши при резултат 0-0. Чухме няколко зрителски обаждания, които ни уведомиха за това, че имало отменен гол на тази среща. Ще попитаме съдийската комисия дали знае нещо по този повод и каква е оценката на главния съдия, дали правилно или не той е отменил този гол. Хасково и Локомотив София завършиха също при нулево реми, отново среща от днешния ден и в късния двубой, последния за този уикенд, последния за пети кръг на А-група. Левски успя да победи Ботев Пловдив. Чухме на живо отзиви след тази среща двамата старши треньори, финансовия директор Константин Баздеков, както и Мариан Огнянов от страна на Ботев Пловдив, разбира се, и Аниете от страна на Левски. Сега ще се насочим и към класирането след изиграването на този пети кръг. След малко ще потърсим и Ивка Димитрова за подробности от срещата Партизан Червен Бряг и Ботев Луковит. Тя изгледа този двубой на живо заедно с колегата Кирил Памуклийски. Ивка беше репортер, а Киро коментира мача. От нея ще разберем подробности с акценти, разбира се, и видео от този двубой. Сега обаче поглеждаме към А-група. Това е класирането за момента. Лудогорец, след 5 изиграни мача, Лудогорец и ЦСКА са лидери. Лудогорец е с по-добра голова разлика и затова взема първото място. Двата отбора са с по 10 точки. Ботев, Пловдив и Берое, трето и четвърто място с 8 точки. С 7 точки са следващите 4 тима в подреждането. Пето място за Локомотив София, Левски е 6-ти, Литекс 7-ми, Марек Дупница е на 8-мо място. Локомотив Пловдив взема деветата позиция с 6 точки в актива си. Хасково и Черноморе са последните два отбора в класирането, които попадат и в зоната на изпадащите. Твърде рано обаче да казваме толкова силни думи. Просто тази зона съществува дори в началото на първенството, но към петия кръг. Хасково има 4 точки, Черноморе е с 2. В утрешния ден ще се опитаме да свържем и с стари треньор на Черноморе Александър Станков, да ни каже доколко са верни информациите за неговата смяна. От А-група можем да се насочим и към Б-футболният ешелон, да видим какви резултати се получиха там и какво е класирането към този момент. Б-група вече е към трети кръг. Изиграха се тези срещи в вчерашния ден. Ето и резултатите. Локомотив Горна Оряховица, Созопол 4-3, Раковски Пирин на Разлог 3-0, Банско Монтана 2-0, Добруджа Септември Симитли 3-0, Ботеврата Спартак Варна 5-0, Пирин Благоевград и Локомотив Мездра завършиха при резултат 0-0, Черноморец Бургас и Ботев Гълъбово не успяха също да се победят и завършиха 1-1. Верея Стара Загора срещу Бургас 0-1 в полза на бургаския тим. Ето го и класирането в Б-футболната група. Лидери там са два отбора. Интересното е, че показателите към този момент на Ботев, Враца и на Добруджа са абсолютно идентични. След 3 изиграни мача, головата разлика е 8 към 2 гола и разбира се 7 точки в актива си след 2 победи и 1 равенство, които са записали тези два тима. Надолу в класирането Банско взема третото място с 7 точки, с толкова и отбора на Бургас. С 6 точки са Пирин, Разлог, Монтана и Локомотив Горна Оряховица. Пирин, Благоевград и Ботев Гълъбово имат в актива си по 4 точки. Раковски и Верея Стара Загора вземат 10-11 място с актив от 3 точки. Черноморец, Бургас към този момент има 2 точки в актива си след 2 равенства и 1 загуба, нито една победа към този момент. Останалите 4 отбора до края на таблицата също са без постигнати победи. Локомотив Мездра има в актива си също 2 точки. Созопол е с 1. Толкова има и Септември Симитлия. Отборът на Спартак Варна е с 0 спечелени точки, с 3 загуби и нито едно равенство. Повече от ясно е, след като няма нито една точка в актива си. Ние сега се насочваме към В-група. Нашият колега Ивка Димитрова дори вече е на пряката ни телефонна линия, за да даде повече подробности около победата на Партизан Червен Бряг над Ботев Луковит, среща от северозападната В-група. Ивка, слушаме те, докато гледаме и картина от мача.
Добър вечер, Свети, и добър вечер на зрителите на канал 3. Разгромна победа за Партизан Червен бряг на старта на първия кръг от Северо-западната В група. Така, докато зрителите гледат един двубой, който бе и в някои букмейкърски къщи. Сега подробности около срещата, това, което се разви още в първите минути, така не наблюдавахме кой знае какви интересни неща в среща, докато двата отбора покажат част, казвам, от потенциала си, защото все пак сме още в старта. В 10-та минута пропуск от страна на Партизан, който и бе по-активният отбор на терена, създаде повече положение през срещата, като при второто по време успя и да ги реализира. В 12-та минута един от най-добрите футболисти на терена, въпреки че не се е разписан, но най-дейният така в атаките на домакините, Кирил Вълов асистира към Петко Славчев, който пропусна да се разпише малко по-късно в 16-та минута. Отново той направи пропуск пред вратата на отбора. В 19-та минута Милен Тонев пък получи звездещ пас и сам също вратаря откри резултата в срещата в полза на гостите, които това за тях бе и първи точен удар в очертанията на вратата, от който се възползваха и така поведоха в резултата. 3 минути по-късно отборът на Партизан успя да изравни обаче резултата чрез много красиво изпълнение на Калуян Тодоров от пряк свободен удар. Няма какво да коментираме. Зрителите видяха този гол. Виждат се и от репортажа. Наистина красиво изпълнение от негова страна. След това имаше така доста положения, пред които успяха да създадат домакините, но така и те не влизаха и в вратата. В 32-та минута Петко Славчев, който така известен като сина на вятъра, по прякор напусна терена поради принудителна контузия. А пък принудителна смяна заради контузия. В 39-та минута удар с глава на Кръстев, удар с глава на Данаил Йовов. Бе уловен от вратаря на Партизан Кръстев. Това бе и едно друго положение, което така можеше да накара гостите да поведат отново в резултата, но така и не се случи. Двата отбора се разделиха при равен резултат на почивката, а през второто по време заваляха и головете в вратата на гостите. Юлиан Младенов с удар с десния крак, след като бе изведен от Петров с асистенция, направи резултата 2-1 в полза на Партизан. И така феновете в Червен бряг бурно аплодираха на гол майстора и започнаха да скандират познати така, рефрени от типа «Пеем само за победа». В 62-та минута имаше пропуск от страна на Партизан на Червен бряг, като поредица от пропуски пред вратата на Антонов. Първо той сгреши, след това придобавките футболистите на домакините не бяха точни, а пък вратарят на Антонов в крайна сметка успя да се справи пред вратата и да изчисти всички така опасни топки, които летяха към него. В 65-та минута обаче отборът на Партизан бе безпокрешен и Момчил Славков се разписа с глава. Един така гол, който отново накара феновете по трибуните, които бяха изпълнили седящите места, да се зарадват на тази вече сигурна победа за техният тим. И стигаме до 79-та минута, когато всичко в матча бе решено. Дълъг удар от далеча дистанция срещна гредата, но пък при добавката Теодор Лазаров с глава бе точен и така оформи крайният резултат 4-1. В една среща, която според много специалисти запознати и повече в В група сочиха Ботев Луковит като фаворит, но пък ето, че изненадата бе поднесена и домакините успяха с така резултат, с разлика да победят своя съперник и въпреки несигурността си и така да го кажа недоволски финансово за състояние, успяха да се покажат като един фаворит в срещата, въпреки че не бяха сочени за такива. Тук е моментът и да благодарим на председателят на Партизан, Ангел Стоянов, който
Така че бе погрижил екипът на канала 3 да бъде посрещнат и бе създал добра организация, за да може нашите екип да осигури безпроблемно директното излъчване на тази среща. Това е, което мога да кажа. Радостното беше, че имаше доста фенове на стадиона, които дори един от тях успяхме да види в коментарното студио преди мача да се включи, да каже, по-скоро да поправи и да даде детайли около участието на Партизан в Б група и какви са успехите на самия отбор. Оказва се, че в крайна сметка той на времето е защитавал и цветовете на Партизан. Това е, което така по-интересно мога да изтъкна от срещата. Видяха се доста така хубави неща. Тук отново ще повторя гола на Калян Петров от пряк свободен удар в 22-та минута, доста красиво попадение. Тук може би трябва да отличим и Милен Тонев от страна на гостите, който бе доста ден за своят отбор. И разбира се Кирил Вълов, който въпреки, че не отбеляза за отбор на Партизан, по лявото крило бе доста така, създаде доста опасности и преминаваше с лекота през защитата на съперника. Това е, което може да заключим от Червен бряг и така да отличим в тази среща, да се надяваме, че нашите зрители са останали доволни от това, което гледаха и следващите събота и неделя отново да се пресекраните, за да следят всичко по-интересно, което им предлагаме от две група. Много ти благодаря, Ивка, за това включване. Ивка Димитрова с подробности около срещата Партизан на Червен бряг срещу Ботевуковите 4-1. За домакините от Червен бряг ще видим сега и резултатите, които се получиха в 4-те В групи. През този уикенд започваме с Югозападната. Белайца, Петрич и Пирингот и Делчев не успяха да спобедят и завършиха 0-0 в двубой, който канал 3 излъчи на живо в съботния ден от 18 часа. В днешния ден от 18 часа отново се изиграха останалите срещи от тази група. Чепинец, Велинград успя да победи Места Хаджи Димово с 3-1. Германея, Сепарева, Баня загуби от Миньор Перник с 0-4. Витоша, Бистрица и Струмска Слава завършиха при резултат 1-0 в полза на Бистрица. Оборище, Панагюрище и Велбърски Стендил завършиха при резултат 1-1. Конеляно загуби от Спортист Своге с 0-1. Балкан, Варвара, Сливнишки герой 1-3. Вихрен, Сандански, Рилски Спортист 1-1. Поглеждаме и към Североизточната В футболна група. Там Черноморец Бяла Кобрат завърши при резултата 0-1 във вчерашния ден. Дунав Руси и Тича, Долнчи Флик 4-0, Провадия, Ботев, Нови Пазар 1-4. Калякра, Каварна и Суворово завършиха при резултат 1-1. Това бяха срещите от изминалия съботен ден. В днешния ден от 18 часа се изиграха още няколко срещи. Бенковски, Бял, Септември завършиха при резултат 1-0. Подробности около тази среща успяхме да чуем един от нашите най-редовни зрители Иво Нетков. Доростол, Силистра, Светкавица, Търговище 0-2. Шумен и Черноморец, Балчик 0-0. И другата среща от Северо-Източната В група между Две могили и Белица завърши при резултат 1-0 в полза на отбора на Две могили. Поглеждаме и към Югоизточната В група. Там в вчерашния ден се изиграха всички срещи. Представихме ви резултатите още вчера. Сега отново ще ви ги изчетем. Свиленград, Димитровград 2-1. Спартак, Пловдив, Марица, Пловдив, двубой, от който дори излъчихме и репортаж 0-2 в полза на Марица. Гигант Съединение успя да победи Сливен с 6-0. Тунджа, Ямбол и Загорец 1-0. Поморие, Розова долина, Казанлък 4-0. Левски, Карлово и Миньор Раднево 1-1. Евроколеж, Елхово и Стара Загора, Асеновец са отложени предвид по-късното включване на Елхово и на Стара Загора в футболната група. Това са всички групи, от които ви предоставихме таблици. Аз мога да кажа от Северо-Западната Б група останалите резултати. Левски, Ботев, Козлодуй 1-0. Академик, Свищов, Ком, Берковица
2 на 1, Етер Велико Търново и Антра Габрово 1 на 0, Ситомир Никопо, Видима Раковски 0 на 2, Бдин Видим Павликени 4 на 1, и Спартак Плевен Ювентус Малчика 6 на 0. За Партизан Червен Бряк и Ботев Луковит вече говорихме. От аматьорския футбол отиваме отново към професионалния, за да споделя това, че Монако към момента води над Бордо с 1 на 0. Попадението реализира Димитър Бербатов, който за пореден път стартира като титуляр за Монако. Фалкао, неговият колега в нападение, отново остана на пейката. Димитър Бербатов, разбира се, се отблагодари с гол в 44-та минута. Двобоята на полувреме, 0 на 1 за Монако. И преди да се разделим, ще завършим с новини, свързани с волейбола. Женският национален отбор успя да спечели Купата на световното гран-при, трета дивизия. От 2015 година вече ще се състезава в втора дивизия. Днес нашите момичета успяха да надделят над Чехия с 3 на 0 гейма на финала, след като вчера успяха да победят и Казахстан с 3 на 1. Хубава и заслужена победа за нашите националки. В Самоков се проведе този двудневен турнир, финал на световното гран-при при жените. Нашият национален отбор, мъжки такъв, който участва на престижния силен турнир Хуберт Вагнер в Полша, пък не записа поражение с 3 на 1 гейма от Русия. В вчерашния ден успяхме да победим Полша с 3 на 2. Утре пък предстои срещи с четвърти участник в този силен турнир, именно Китай. С тези новини се разделяме и ви пожелаваме приятна вечер. Следете ефира на канал 3, за да сте информирани за всичко най-интересно. Приятна вечер!